Ето как може да видим дали има паразитни охлюви в растенията, които могат да ги изядат. После ще покажа как да засеем малки растения, както и големи. Ето, първа стъпка, трябва да разгледаме внимателно растенията от охлюви. Ето така до края на реда. Втора стъпка, трябва да разбутаме тези водните растения, да паднат охлювите. Ето така. И вече трета стъпка, може да махнем охлювите. Ето. Ето така изглеждат паразитните охлюви. Тях трябва да махаме, които са с такива черупки. По-големите са с по-черни. Ето, може да видим още. И така разглеждаме целия аквариум. Ето така може да направим. Те пак ще застанат на място. И нищо, че водата е станала мътна. Тя после ще се оттъй. Така, сега започвам да ви покажа как да засадим голямо растение. Като първо ще махна ето това растение. И ще покажа как трябва да го засадим. Ето. Ето тук има още един охлюв. Малък. Тези охлюви трябва да махаме. И ако имате също дълги корени, ще ви кажа какво трябва да правим. Вземаме растението и започваме да навиваме корена около него. Ето така, хващаме корена и почваме да навиваме така. Ето така, така и да стане по този начин. Сега държим го за корена и го засаждаме на мястото. Ето този пръст тук, двата задни отзад. И с този пръст бутаме надолу. Трябва да стигнете поне до дъното на аквариума. После затискаме така с камъни и ако искаме, може да направим това, камъните да се изравнят.